Новините са равни на лъжи. Затова ние ви казваме истината такава каквато е. Всеки делничен ден от 14 часа и от 18 часа. Слушайте по Радио 42. Дезинформационната емисия. Емисията, в която ви казваме това, което другите не смеят да ви го кажат на глас. Герберите на Бойко Борисов искат да обложат с данъци и починалите. Това планират от Министерството на финансите, като задълженията, разбира се, ще трябва да се плащат от наследниците на починалия. Данъчните декларации от името на починалия пак ще се подават от наследниците на починалото лице. Ако наследника обаче не подаде данъчна декларация за починалия си наследодател, наследника ще бъде глобяван от Националната агенция по приходите с по 500 лева. Новината на човешки е: алчните, ненаяли се, гербаджии са решили да създадат още един безумен закон, а именно да накарат наследниците на починалите да плащат данъци за пари, които при живе починалите не са платили дължимите данъци, например по хонорари или по отдаване под наем на жилища. По-голяма наглост от това здраве му кажи. Откъде на къде наследника ще трябва да плаща подобни данъци за пари, които той може да не знае, че неговият родител е получил приживе. Това е такъв абсурд, че няма повече на къде. Според експерти, когато става дума за изплатени хонорари по граждански договори, наследниците може дори да не знаят, че близките им са имали такива. Нито пък, че трябва да събират бележки, да попълнят декларации и да плащат данъци. Откъде на къде тогава алчните, рептилоподобни гербери ще налагат такъв безумен данък? Още ли ще търпим гущерите да си развяват коня както си искат? Управляващите признавали, че идеята не била съвършена. От Радио 42 ще кажем, че идеята не само, че е несъвършена, а е лишена от логика, здрав разум и е плод на нечий болен мозък. Ето и част от коментарите под въпросната новина във Фейсбук. Людмил Бобев: кой ги съчинява тия глупости, които ги няма в нито една нормална държава? Ирена Василева: това на нищо не прилича. Не стига, че те съдират приживе с всевъзможни данъци и такси, за да си пълнят търбусите, ами ще искат да крадат още пари от умрелите. Това е кощунство и безпределна наглост, да няма на къде повече. Красимира Топалова: да се задавите дано, алчни фашистски свини. Натресохте ни мигранти и сега се чудите откъде да крадете пари от народа, за да ги издържите. В ада да горите дано. Явор Костов: наглостта ви е безгранична, лакомията също, обаче има една поговорка: лаком гъс, кръв сере. 304 български животновъди ще получат субсидии от първия транш по мярката на Еврокомисията за намаляване на производството на краве мляко. Очаква се фермерите у нас да намалят производството с над 5000 тона краве мляко за първия период на схемата, съобщиха от Държавен фонд земеделие. Новината на човешки е: Европейския съюз прави всичко възможно да ликвидира българското животновъдство и производството ни на мляко, за да може да продава канцерогенните боклуци от соя и палмово масло и да трупа печалби за сметка на здравето на българските граждани. Европейския съюз е създаден за да ползва България като дойна крава, за да изнася нашите природни ресурси, които са отдадени на концесия на различни чуждестранни и зеднически корпорации, и същевременно да ползват българския пазар, където да си пласират хранителните боклуци, произведени от пластмаса. Едно от малкото неща, които българина произвежда, е прясното мляко, но хищните рептили от Европейския съюз искат и този поминък на българина да отнемат. Абе хора, до кога ще търпим да ни правят на малумни? До кога ще им приемаме терористите ислямисти? До кога ще търпим техните търговски вериги като Била, Кауфланд, Карфур и тем подобни? До кога ще им внасяме в държавата си отровните им храни и лекарства? До кога ще търпим тази фашистско-ислямистка американска измет да ни пръска от небето с бари, стронци, алуминий и всевъзможни вируси? Българино, събуди се и изгони натрапниците от Азия, Африка и Европейският фашистски съюз. Създай отново своята велика християнска България, която да се простира на 3 морета, а защо не и на един океан. Хайде стига сме търпели продажната измет, която измисля все нови и нови безумни и малумни закони, които са само във вреда на обикновените българи.
Време е да си върнем своето и да изметем евроатлантическите окупатори и ислямистските африкански, сирийски, иракчански, пакистански и всякакъв вид изроди. Цецка Цачева е кандидата на ГЕРБ за президент, но нека си припомним колко нагла и проста е тази персона. Бих искал да споделя с вас едно нещо, което като си ровех из интернет го намерих, и то е какво? Познайте, председателят на парламента, Кьоркютук Пиян, кара останалите гербери, между които и Томислав Дончев и разни други фигури, чието имена няма да споменавам, тъй като не мога да се сета кои са, кара ги да пеят "Цъфнал ГЕРБ". Такава песен знаете, че няма. Защо всъщност искам да ви пусна това нещо? За да видите какви прости, какви необразовани, какви нагли същества, какви такива, от които срам да ви хване, управляват държавата. А сега в момента ще пусна самият запис и ще се намесвам само на места, за да коментирам точно какво се случва. Чуйте, това е гласът на Цецка Цачева. Ще направим петиция. Който счита, че е мъж на тези маси, искам да пее. Дамите, който счита, че е дама на тази. Дамите, бай Боре, ще карат. Бай Боре, дамите ще карат. Искам няколко академици. Къде е Преслав? Преслав го няма, баща му ще го замества. Сузамен е нещо, значи заедно. Сузаменто Швафен, погеда. Пламен е за поправи. Ако някой иска да помогне на Пламен, докторите тук до него, защото се подбират. Значи тези доктори през цялото време, докато играехме хоро, чакаме... Доцент Стойков не добре ще се справи. Преди малко това беше гласът на Томислав Дончев. Той е министър, както знаете, по европейските въпроси. Значи от вас искам. Те са това следните много Сега, да направим една... Пардон, еврофондовете, там където най-много се краде. Коментирали сме, че по принцип еврофондове не съществуват, а това са откраднатите пари от България и от други държави, които се държат в швейцарски банки. Цачева на кампанията, те се събират от 7. По-отсечен! Цъфнал ГЕРБ, цъфнал ГЕРБ, цъфнал ГЕРБ. Сега да чуе, да. Абе, Пламен, с тия говорим по телефона, виж какво. Това са депутатите, уважаеми слушатели, които решават вашата съдба, като гласуват закони, които обслужат единствено и само техните интереси. Искам да припомня, че същата госпожа Цецка Цачева само преди дни каза, че българите са много по-прости от депутатите и много по-елементарни. Ние тук направихме един коментар и казахме, да, наистина сме прости и елементарни, защото не знаеме, дами и господа, депутати, така наречени, как да крадеме по същия начин, както го правите вие, как да обираме държавата. Оставям ви с новият хит на ГЕРБ и абсолютно всички, които са негови почитатели, "Цъфнал ГЕРБ", в изпълнение на Цецка Цачева, тази, която представлява Народното събрание, председател на Народното събрание. Председателят, който би трябвало да е
Фигура с авторитет. Ето ви го авторитета. Срещу Ти се отнася. Ето това представлява кандидата на ГЕРБ, уважаеми слушатели. Нагла, проста, корумпирана до мозъка на костите си персона. И всички останали от тази партия са такива. За съжаление обаче в България няма различна партия. Всичко е една партия, която е разделена на различни фракции. Привидно. Но реално погледнато всички са едно. Запомнете добре! Трябва да променим системата, защото тя е сбъркана и поради тази причина в държавното управление се назначават дебилите рептили, които са окупирали всички сфери на влияние и не позволяват на нормалните хора да изберат достойните и моралните сред човешката раса. Това беше дезинформационната емисия на Радио 42. Останете с нашата музикална програма. От земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде.